Lay, lay, lay. Bekleme to, bekleme to. Дайде време пак да се пие, всеки мъж като вълк да вие, всяка дама виното да си вдигне, емо да внимава, мери да не изригне. Отново той е ходил да рита, отново без да я пита. Само като паркира той колата, мери го чака в бойна стойка на вратата. Емо се чуди на кой да се обади, кмета на Надежда от път ще го извади. Ще му пусне бърза застраховка, път е Жоро цар на забавната обстановка. Дай, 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 купона тука няма край. Да се напием все едно сме на морето, с краката нагоре да обърнем беклемето. Дай, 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 купона тука няма край. Да се напием все едно сме на морето, с краката нагоре да обърнем беклемето. Една страшна купонджийка казва, че е палава като 1 кило ракийка. Мъжете ги нарежда като военен генерал, а Стаси раздава шамари, шамарен карнавал. И като говорим за карнавали и за танци, а колата от Варна бързо пуска квитанции. Това е царят на всичките купони, стане ли от стола получава само поклони. Кажете ми, не е ли време за пътуване? Жоро Видинския екзотичното вербуване. Иска да ходи по чужбина, той да гледа много яки чуждестрани до беда. Като за финал останаха още двама, един готин мъж и една елегантна дама. Петко и Ани заедно във всеки един развой, но вкъщи Петко яде само бой. Via Traiana, Bekleme to, Via Traiana.